Здравейте, тиктокачи, здравейте, колега Гурбечи, хаде баким. Пусни си кафенцето и искам да поспорим по една тема. Коя тема, Гурбечо? Ами за енергийната независимост на България. Онзи ден американският външен министър приветства България, Гърция, Румъния, Молдова. За стъпките, които са предприели, внимавай. За стъпките, които са предприели за своята енергийна сигурност. Демек вече по тая тема енергийна сигурност сме на сигурно. А енергийният им министър рече: ние, Америка, сме готови и сме в състояние да предоставяме достъпен, надежден и сигурен американски газ на нашите европейски партньори. В това число и България. Демек ние сме съюзник на Америка. Съюзник, разбирай го в такъв смисъл. Когато ние имаме нужда от нещо, те ще си помислят. А когато те имат нужда, ние си предлагаме услугите без да ни искат. Както и да е, той продължи. Това е най-ефективният начин да спрем и да се борим срещу руската военна машина, която застрашава Европа. Я шамари. Кой знае как ни се присмиват и ни се подиграват в Белия дом. Тия будали европейци правят всичко, което ние поискаме. Не си следят националните интереси, не си следят сигурността, не си следят икономиката, не си следят кера, не си следят интересите, както и да е. Представяш ли си, американците ще ли да доставят от 10 000 км достъпен надежден газ за България? Не само за България, ами и за цяла Европа. Сега, България искам да го приемеш като един дом. Като един изграден дом. С изградена ВиК и енергоинсталация. Сега, ние какво правим като България? Къртим мивките и изкормваме тръбичките. Защото така са ни казали. И какво ще правим? Ами ще чакаме американците да ни носят кофа с вода от 9 планини от 10 насам. Защото това е по-сигурно и по-надежно. Та този ход е бил разумният. Това е бил правилният ход. Видиш ли, ще ли сме да отсъваме военната машина на някой си там? И смях. Не сред публиката, ами в Белият дом. Видиш ли, ако сме продължавали да купуваме газ от Русия, тя щяла да нападне Европа. Сиктер. Вече сме щели да имаме енергийна независимост. Камон. За каква независимост говорим ние именно в България? За каква независимост говорим въобще? Я сме били зависими от Русия, я сме били зависими от Европа, я сега сме зависими от Америка. Що? Ние си имаме реки, долини, планини, гори, ниви, земя колкото си щеш, имаме си вода в изобилие, но всичко го прахосваме. Ние можем да си имаме независимост без Русия, без Америка. Окей, да сме си приятели, съюзници, партньори, няма проблеми. Но когато сме партньори, съюзници, нали сме такива, ти да ми налагаш, Зорлен, своето си мнение, своите си искания, за мен това не е партньорство, не е съюзничество. Ти правиш всичко възможно за своите си интереси. Не купувайте газ и петрол от Русия, аз ще ви продам моя. На каква цена? На тройна, петорна, егал. Ние сме съюзници, трябва да купувате от мен. Аз налагам санкции на тези онези, вие трябва да ги приемете и да ги изпълнявате. Аз питам и отговор не чакам. Защо само Америка налага санкции на другите държави? И след това другите трябва да изпълняват. Продайте си Нефтохима, продайте си Кремиковци, продайте си земята, продайте си всичко. Както и да е, тато, живи, здрави и до нови срещи.